тесна тема, уважаеми зрители, защото сега отиваме към таксиметровите шофьори в София, които пък започват безсрочен протест. Той ще обхване всички 131 таксиметрови стоянки на територията на столицата, откъде идва недоволството и решението за демонстрации всеки ден. Всичко това ще ни каже сега колегата Георги Карамфилов. Жоро, здравей! Добро утро. Изтече срокът от една седмица, който таксиметровите шофьори дадоха на общината да инициират разговор между двете страни. Сега виждате как протестиращите таксиметрови шофьори ще сложат тази табела на една от стоянките, която е била премахната, когато е направена реорганизацията на движението в центъра. Знаете, че именно това беше повода и на протеста на таксиметровите шофьори, че заради реорганизацията на движението в центъра и особено около Патриарха, всъщност немалка част от техните стоянки са били премахнати. Вече я слагат. От другата страна на пътя също има табела. Сега ще сложат и тази. Както казах, стоянките са основна част от изискванията на таксиметровите шофьори да се върне поне броя им към това, което е бил, защото им пречи това да се работи. Само една секунда изчакваме, за да приключат те с монтажа и ще започнем нашия разговор с господин Красимир Цветков, за да ни кажат всъщност повече от тук нататък какво следва, тъй като те обявиха безсрочен протест от днес нататък. Мисля, че вече са готови. Да, не се лъжа, господин Цветков, ако сте готов да заповядате да започнем с нашия разговор. Всъщност, миналата седмица започна протеста, днес той вече става безсрочен. Кажете ни, какво се случи в рамките на тази една седмица, която вие дадохте на общината и какво предстои от днес нататък? Във вторник излязахме на протест с автошествие, след като кмета Васил Терзиев се опита да услети протеста ни и да забрани местата за паркиране и престой около общината и храм паметник Александър Невски. Това ни принуди да промениме начина на провеждане на протеста тогава с постоянно автошествие около столична община. Надявахме се да влеземе в диалог. Вместо това кмета покани на среща част от таксиметровите организации, които бяха обявили, че не подкрепят протеста. Покани на среща си от такси, покани на среща съдружника си в таксими. Въпросът е, господин Цветков, има някакво разделение. Видяхме го, когато протестираха и земеделците, и не само. Защо и при вас се получи това? И всъщност означава ли това, че исканията, които вие имате, не са споделени? Ами тези работни места засягат абсолютно всеки един работещ таксиметров шофьор. Там на срещата не бяха работещите шофьори. Там бяха хората от офисите, на които проблематиката има абсолютно различна. Не е тази, която ние поставяме. А всъщност това, което ние поставяме, са две неща. Проблема с таксиметровите стоянки и тяхното премахване в зона център и широк център. На нас ни липсват вече 21 стоянки. Не е проблема само в тази, която беше на НДК. Тя просто отпуши нещата, но на нас от 68 стоянки в център и широк център ни ги няма 21. По данни на общината, в цяла София стоянките са 131, с общо 729 места. Реално нещата са много по-тежки. Нека да обясним обаче на зрителите, че не всички автомобили на таксиметровите шофьори могат да паркират на тези стоянки, но всички си плащате за това. Да, 100% от такситата си плащат местния данък за таксиметрова дейност. За София той е в размер на 850 лева. Срещу този данък общината в свое решение е разписала ангажимента си тези средства да бъдат инвестирани за подобряването на таксиметровата инфраструктура в града. Това не се случва. Тази инфраструктура не се подобрява, тя изчезва, не се създават нови стоянки там, където това е необходимо. Примерно Мол Парадайс няма стоянка. В цялата зона от Раковски и Дондуков до тук, до НДК, има останали само 3 места за паркиране на такси. Какво се случи обаче? В центъра на София има 3 места. Въпросът е какво се случи с комуникацията с общината, тъй като явно имало някаква... Елате насам към мен. Явно имало някаква не с вас и сега от тук нататък какво следва? Тоест общината пробва ли се по някакъв начин да говори за проблемите на таксиметровите шофьори или не? С нас слязаха да разговарят част от общинските съветници от абсолютно всички групи, различни от тези на управляващите. Запознахме ги с проблема. На този етап ние нямаме комуникация с администрацията, с общинската такава. Нямаме комуникация с кмета.
Проведахме една среща преди седмица с заместник-кмета по транспорта. Какво стана? Беше ни казано, че стоянките ще се възстановят тук в района на НДК в най-скоро време. Абсолютно нищо не ни беше казано за другите. А и в най-скоро време за нас не звучи като ясно поемане на някакъв ангажимент за конкретен срок. А ние търпиме санкции сега. А откъде идват тези санкции? От контролните органи, естествено, защото всяко спиране на место, което не е означено за престой и изчакване на клиенти от таксиметровите автомобили, всъщност е нерегламентирано спиране и подлежи на санкция. Кажете ние сега... Не можем да се сърдим на полицаите, но имаме претенции срещу парите, които плащаме към общината и към Центъра за градска мобилност, който категорично ни отказва разчистването на стоянките с репатриране на автомобили. Съвсем бързо, с едно изречение, какво предстои от тук нататък, ако няма разговор с общината? От тук нататък, това, което видяхте тук, предстои да се повтори на всяка една заличена таксиметрова стоянка. Освен това, ние добавихме към нашето искане за обратно разкриване на всички закрити места за престой на такситата и да се разкрият и места за гражданите с нарушена мобилност, за инвалидите. Така както техните места бяха премахнати от Патриарха и от Витоша, те да бъдат възстановени и нещо повече, да бъде открито такова место на всяка една, в началото или в края на всяка таксиметрова стоянка. Благодаря ви много, господин Цветков. Чухте какви са исканията на таксиметровите шофьори. Те ще продължат със своя безсрочен протест, докато не се инициира разговор с общината и не се възстановят стоянките в техния брой преди реорганизацията на движението по центъра. Благодарим ти за тази информация, Георги Карамфилов. Още детайли в емисията новини малко по-късно за исканията на таксиметровите шофьори в София.